проекта да минава през камерата. Здравейте! Здравейте! Добре дошли! Той е военен командир и ще влезем малко по-надълбоко в същината на този конфликт. Радвам се да ви видя, не се радвам обаче, че говорим за такъв ужас, на който е способно човечеството. Какво бихте казали в началото? Имаме вече информация, имаме увеличаване на броя на загиналите. Стотици са отвлечените. Кадрите, на които се натъкваме и ние като медии, и всеки заинтересован гражданин, част, които не можем да покажем, защото са покъртителни по време на отвличанията и на този терор, ги виждаме. Какво бихте казали в началото? Трудно се говори в този момент, още повече, когато виждаме тези безчинства, защото за мен това са безчинства. Това няма... Думата провокация, какво е провокирало тези събития, не може. Не може да се ползва такива думи. Начина, по който са нападнати беззащитни жени и деца, това няма оправдание. Няма оправдание дори за някаква кауза, каквато някой твърдат от другата страна. Не знам дали слушахте разговора ни с госпожа Ерера. За мен винаги това са най-трудните разговори, в които виждаш наистина от първо лице колко ужасяващо е всичко и каква мъка изживяват тези хора. Нещо, което ние не можем да си представим. Ако погледнем обаче вече така, на конфликта без емоции, доколкото е възможно изобщо това, той датира от колко години? Много. От създаването на държавата Израел 1948 година, още тогава, когато с резолюция на ООН е присъдено да има две държави, още тогава не се приема от арабския свят това съществува на тези две държави. Тоест още от идеята за възраждането на държавата Израел, то не е прието от нито една от арабските държави. Но аз бих акцентирал върху това как се случват тези събития, защото в периода, в който аз живях в Израел, когато аз служих в... армията, нека да бъда по-точен. Кога е този момент? Значи аз служа в армията от 1994-1997 година, емигрирал съм в Израел 1993 година и съм живял точно в тези райони. Днес прочетох какво се е случило в кибуца, в който аз съм емигрирал, в който аз съм живял, той е напълно унищожен. Лично мои приятели, които са ме приели тогава, които ме обучаваха да работя на полето, да живея в кибуца, които ме приеха като част от това общество, те са загинали. Прочетох го, видях го. Да, наистина, аз съжалявам, съм потресен, гняв в мен. Когато аз служих, тогава тези територии бяха тъй наречените окупирани. Тогава в тези територии имаше някакъв регламент. Там имаше контрол върху цялата ситуация. Тоест, палестинците работеха. Палестинците не бяха, не се чувстваха така напрегнати и така притеснени и така използвани, ако казваме тази дума, от израелското общество. Те работеха, имаха реални права. Имаха без никакъв проблем, влизаха в територията на Израел и изпълняваха всякакъв вид професия тяхна. Когато ние патрулираха, когато ние бяхме вътре в тези територии, напрежение такова нямаше, не се усещаше. Имаше една доста добра така комуникация с самото население. Това дали обаче е имало общо с работата на ООН по този конфликт и работата по мирния процес в Близкия изток? Ние също си имаме такъв представител наш. Николай Младенов слушах преди дни, да. Пак го повтарям. Той каза, механизмите, които действаха до момента, вече очевидно не действат. Трябва нещо друго да се направи. Мисълта ми е доколко е изпуснат момента и е подценен този конфликт на фона на всичко друго, което се случва на геополитическата карта. Визирам и войната в Украина също, от страна на международната общност, за да сравнявате тогава липсата на напрежение и сега това, което безпрецедентна атака, която на практика никой не очаква, включително Израел. Според мен, аз се върнах тогава, защото разрива, според мен, в разликата между тези две общества и постигането до тази ситуация, която според мен вече ще е много трудно да се намери някакъв изход, поне аз така го виждам, тъй като безпощаден ще бъде отговор на държавата Израел, на армията, е появата на Хамас. Със смъртта на Ясър Арафат, който имаше един диалог и тръгваха нещата добре, тръгваха в добра посока. Самото общество израелското беше готово да подаде ръка на палестинското общество и имаше една така вълна подета от двете общества за развитие и точно тогава се появи Хамас. И според мен е пропуска в политиката, международната политика, геополитиката е точно допускането на Хамас да получи решаваща роля, да завземе властта от палестинските територии, от автономните територии. Както знаете, ивицата Газа, това е един от най-населените райони, най-гъсто населените райони. Той е изцяло отцепен между море, Египет и Израел и там изцяло е под контрол на терористична организация Хамас.
Тоест, там права няма. Както знаем, териториите, които са под Иерусалимската част, те са на Фатах, на движението Фатах, което е останало от Ясър Арафат. Тоест, пропуска за мен глобално като цяло е създаването на Хамас. Тоест, допускането на Хамас да вземе главна роля да определя бъдещето на Палестина. Нали ви е ясно, че терористична организация не може да се грижи за развитието на един народ, за една държава. Защото методите и начините, по които тя работи, те са видни. Това се вижда. Това е безчинство. Това е в Холокоста. Това е сравнимо с Холокоста за Израел. За еврейския народ. Но аз тук искам да акцентирам не само за израелския народ. Това са безчинства, които не са нормални за човешките граници. За едно общество. Да, затова в началото на разговора казах, че едва ли можем да си представим на какво е способно човечеството в смисъла на подобни деяния. Аз наистина съжалявам за палестинския народ, защото съм бил там и знам. И знам, когато се влиза в някакви акции, израелската армия, много важно тук да се акцентира, че тя не напада цивилно население. Израелската армия работи с информация. Преди всяка атака се пуска медия, да се влиза се в мрежата и се информира да се евакуира на цивилното население. Проблема е защо да се евакуира цивилното население? Ами защото Хамас, те се наричат бойци, те се наричат военно крило, те се наричат офицери, командири, имат тяхната военна структура, така те твърдат. Те вместо да станат на бойни позиции, те се крият в училища, в болници и в населени места. Тоест те слагат живия щит тяхните жени, майки и деца. Докато виждам израелската армия мобилизира мъже, които отиват на фронта в униформени с инициали на военни формирования, т.е. на дивизии, на роти, на каквото трябва да е вече всичко. Докато от другата страна имаме тероризъм. Ние нямаме противник явен, виждаме деца беззащитни и майки и това е проблема като цяло. Господин Гълбов, казахте две неща, върху които искам да се спрем. Едното е службите, защото се чуи в нашето студио, че службите на Израел са били приспани. Как се приспиват службите на Израел? Чрез какви методи? Подготовката според международни наблюдатели и експерти е била повече от 8 месеца, за да се предвижат тези ракети с толкова по-голям обсег към ивицата Газа. И след това ще влезем и в още един въпрос. Но дайте първо за службите. Пак ще кажа, тази ескалация, това е кулминация на едни действия, които се случват вече 10 години. Израелският народ е поставен на терор от тези ракети от Газа в повече на 10 години. Ние ги виждаме с едни амплитуди, 3-4 хиляди ракети паднали преди 2 години, преди 3 години, преди 4 години. Относно службите, аз сега не искам да анализирам службите. Тук говорим за явна грешка, виждаме за голям пропуск, виждаме за ситуация, която... Пропуск от службите или пропуск някъде друга да виждате вие? На всичките нива. Израел беше ангажирана с повече с политика. Това го предавам аз като израелски граждани. Критикувам израелското правителство. Занимаваше се повече с политика, вместо да даде сигурност и гаранции на южните части на Израел. Тези части, погранични райони, които живеят срещу ивицата Газа, които бяха поставени на терор повече от 10 години. И това някакси беше поставено винаги по-назаден план. Ние ще се справим, имаме силна армия. Инвестиция имаше голяма в електронната ограда, в тръбите, да се овладеят тунелите. Аз съм раздвоен, когато трябва да критикувам някой. Защото първо, критикувам проспаването. Факт е. Безспорен факт е. Но това не е момента сега да ги съдиме. Сега момента е да се обединят всички усилия на всички действащи там войници, имат, както знаете, вече 300 хиляди резервисти са на бойното поле, да се овладее ситуацията, да се даде безпощаден удар на Хамас, да се покаже на Хамас, че те от тук нататък не трябва да съществуват, т.е. тероризма няма място да съществува. Оттам нататък ще се направят анализи, ще се види от кой е грешен и кой, а израелското общество няма да остане неутрално в тази ситуация, ще се търсят виновни за тези грешки, но това не е момента. Израел трябва сега да се обедини и да се тръгне напред. Отговорът на Израел очаква, прогнозата е, пак казвам прогноза, защото го чувам от различни експерти, прогнозата е за безпрецедентен отговор на Израел. Ще се забави ли обаче той заради стотиците отвлечени вече заложници? Това е една дилема, която съществува в еврейското общество, както преди 12 години има една такава ситуация. Разбира се, с Гила Чалит, войника, ако помните какъв... За нашите зрители можем да го разкажем сега отново. Имаше отвличане на войник, който дълго време се бяха водени преговори с много медиатори. Да, един войник. Един войник, който беше отвлечен и се водеха дълги преговори с помощта на много други държави, медиатори, които и накрая този войник беше върнат с голям брой палестински
лидери, водещи, терористи, затворници, които бяха разменени. Искам да подчертая тук, като бивш войник в израелската армия и ръководител на зоен командир, искам да ви кажа, че човешкият фактор в Израел е много важен. Израелската армия влиза на учение армия с 0% травми, смъртност. Докато давам пример на руската армия, която влиза в учение с 4% смъртност на учение армия. Говоря ниво армия, когато се прави. Тоест, ако някога в едно учение един войник си щупи ръката, не дай си Боже нещо се случи, това са нормални неща, командира ще бъде наказан. Тоест, човешкият фактор в държавата Израел, това е едно демократично общество, едно хуманно общество, където човешкият фактор е много важен. Тук е дилема голяма, какво ще се случи сега с тези заложници и какво, как трябва да бъде отговорът, тъй като обществото вътре в Израел то търси какво решение. Какво предполагате, че ще се случи като отговор? Ще се забави ли тази атака от страна на Израел като отговор? Не случайно ви върнах преди тези 12 години към този случай, защото прогнозите са, пак казвам, че този отговор на Израел ще се забави именно заради заложниците. Първо, според мен, отговорът се забавя, тъй като командването в момента се оттеглило да прави стратегия, да анализира ситуацията. Все още, според информацията, която аз получавам и която виждам по израелските медии, че има терористични клетки вътре на територията на държавата Израел. Трябва да които се... могат да се активират във всеки един момент на практика, ако това е така. И те се активират. Те се активират, то се вижда, има ситуации, които постоянно се сблъскват в пограничните райони. Второто нещо, което трябва да се разбере, че Израел трябва да се подготви на няколко фронта. Тъй като според мен тази операция, тя е шахмат. Имаме едно действие, което е тръгнало от Хамас А, следва Б, С, Д. Трябва да се види какво ще се случи, каква ще е реакцията на Хизбула в север. След това имаме други погранични райони под Йерусалим, където също има голямо количество арсенал военен и хора готови да водят тяхната свещена война, тъй наречена в кавички. Тази стратегия също така трябва да се види какво ще се случи, ако трябва да се влезне в Ивицата Газа с наземна операция, с сухопътна армия. Това неимоверно ще доведе до много жертви от двете страни. Както от израелската обществото също ще се надигнеш, търси има ли други варианти, няма ли други варианти. Тоест Израел в момента е поставен на един кръстопът. Първо, съществуването на държавата Израел за мен е под заплаха, тъй като този терор и този масов удар не беше очакван от никой и се вижда каква е енергията, която е срещу Израел. И второ, какво от тук нататък ще се случи? Премиера Нетаняху каза, че за него думата Хамас трябва да изчезне, т.е. тя трябва да иде в историята, което мен ме навява на мисълта, че ще има много сериозна операция. Според мен, ако има провокация от север, Израел няма да се поколебае и да удари и Хизбула, тъй като това, което се случи, този толеранс, който беше даден на Хамас с медиатори в толкова дълги години, да се водят преговори и да се опитват по някакъв начин да... Тоест, връщане назад към опит за преговори и за установяване на мир по този начин не допускате. По-скоро прогнозата ви е за задълбочаване на военния конфликт. Аз мисля, че точно това трябва да... Това ще стане и мисля, че това трябва да стане, тъй като Израел видя, че по този път, който се случи, това допускане на Хамас да стигне до това ниво, да има тези военни формирования и да води тази безмилостна война, тази жестокост към цивилни, просто те трябва да бъдат в историята. Благодаря ви за този разговор. Николай Гълъбов, военен командир на батальон 50 в Израел. Правилно ли го... Да, взводен командир съм се уволнил от батальон 50. Това са елитни части на израелската армия, сухопътни, които в момента са на първа линия и активно участват на територията на Ивицата Газа, тъй като основните бази са точно в южната част и отговарят за този район. Добре познават района, на първата линия са в момента. Последен въпрос, тъй като не ви попитах, имате ли близки в Израел българи, които са се прибрали тук или чакат да бъдат евакуирани? Аз имам много приятели там, които живеят и казват, че няма да отстъпат, няма да се преберат, ще чакат какво е развитието. Аз също очаквам мобилизация. Моята дъщеря също очаква мобилизация. За нас това е важно. Трябва да дадем този пример. Тоест във всеки момент вие очаквате да заминете. Точно така очаквам, но има голям брой резервисти и моята възраст в момента не е актуална, но ако има една ескалация, аз съм сигурен, че... А за дъщеря ви не се ли тревожите? Разбира се, че се тревожи. Няма човек, който не се тревожи. Нали, виждате каква е обстановката. Там сигурност няма за никой. Дори да. Колкото и силна да израелската армия, каквото... Има ли как тя да не замине? В този смисъл питам. Ами, вече от нейния взвод всички са се отзовали. И аз водих разговор с нея и казах, че поне един човек трябва от семейството да участва на този етап. Тя е непреклонна и казва, че за държавата Израел това трябва да се направи и няма друг избор.
Патриотизма е точно в този момент и единността на израелския народ, на еврейския народ е много важна, защото се вижда, че няма място назад. Трябва само напред да преодолеем това и държавата Израел да си подсигури едно сигурно бъдеще, където демократичността в това общество и на този район, Близки изток, да даде пример на и на другите общества, защото аз вярвам в това. Не ви е лесно и като баща в този момент. Никой не е лесно. Благодаря ви за това гостуване. Съжалявам за близките, познатите, които сте загубили там. Следим, уважаеми зрители, какво се случва във всеки един час и в новините. Международните ни редактори работят непрестанно. Така че детайли за новата информация от Израел в новините. Реклама сега и веднага след нея ще влезем пък на онези косвени последици, които трябва вече ние да очакваме тук в България по отношение на икономиката, цената на петрола, всичко това, беженския поток да не пропускам. Това е също един основен проблем, който най-вероятно ще се зададе. Всичко това обаче след рекламната пауза обсъждаме тук.